Със Силвия си приличаме по това, че и двете сме изключително емоционални. Ти не можеш да ми помогнеш. Никой не може. Чисто психологически сцените бяха много трудни и се изискваше изключително концентрация за тях. Не исках отново аз да плащам за грешките. Не исках да избягам от теб. Колкото и силната любовта, понякога целия свят определя нещата. За съжаление, в живота се случва така. Киното в България има бъдеще точно в тази си част, която е свързана с младите хора, които се опитват да направят нещо с собствени средства, собствени идеи, собствен потенциал. Прости.